една разновидност на неофициалната дрека, вече на палео или плащ. Трените имали, естествено, няколко вида плащове, както ние сега имаме различни видове костюми, франкове и други такива неща. Това се слага почти по същия начин. Но бил малко по-дълъг, около 3 метра. Съдатно съм бил около цялото на... Когато човек иска да отида на вечеря, това трябва да се проводя с доста пиене ядене, за да не си затапа тогата, който имам слагал този плащ. А сега всъщност... Сега ще демонстрираме как се облича тога. Официалният римски костюм за всеки по-мъртвени. Това е републиканска тога, един доста по-къс модел, но не е следва тога сам. Естествено, за слагането на тогата са били необходими няколко роби. Обикновено римляните прекарвали 2-3 часа не пред огледалото, но в една такава полза, докато тогата бъде добре надиплена и оформена и обита около тях. Виждате, през лявото рамо първо се е намятала, след това се е провирала по тялото и се е осупвала около ровото. Доста повече време отнемало драпирането на тогата, това с оформянето на гънките, се изглежда човека нервно и красиво. Ето, така оформен, благородникът може вече да отиде по своите дела. Сега ще покажем една разновидност, тъй като това е тога носена през републиката, т.е. фактически да кажем от 5 до 1 век преди новата ера, доста по-стара и архаичен модел. Сега ще покажем един по-съвременен модел, така наречена имперска тога, носена през 1 и 2 век. Това е доста по-сложна както по форма, така и по драпировка и е доста по-дълга, около 7 метра. Ето виждате, разпънатата тога е горе-долу, колкото е лек автомобил на дължина. Интересно, че тя е трапециовидна полулунна, т.е. от едната страна тя е склонната на полукръг, от другата страна е склонната на трапеци. Не са на доста причудлива форма, но така е била малата едно време. Съдън хората така, си е носи. Виждате, доста повече време отнема оформянето на тогата и нейното обличане. Това обикновено се прави за 1-2 часа, ние го правим малко по-бързо, за да не ви отекчим. Да. Оформя се един вид
така нареченото кумбо, което служило много като кисийка. Т.е. тук, примерно, може да пъхне някои свои вещи, тъй като не остава много време да влачи някакви неща. Ето виждате, имперска тога. А сега ще преминем към женската мога. Женският костюм също се взел от туника, която е била в домовото шарило. И две връхни одежди. Стола и пал. Туниката нямала ръкави. Както виждате, също това е една просто огромна ръкия плат с, първо казвам, 4 дупки. А ръкавите са оформени по начин, по който ще видите след малко. Много интересно. Но има и колани. Помагаме си един на друг. За наметка, която е била горе-долу на лоб на тогата, се е ползвала така наречената пала, която благодаря на тези, виждате, ловни тежести, се уела плътно по тялото, за да не се изплъзва. Обикновено жените хора с покрити глави. Смисъл, всички така благоверни съпруги, дъщери, съответно били с покрити глава, което гарантирало тяхните чисти намерения, помисли и дела. Всъщност, а сега, ако позволите, кажем долното бельо на римляните, тъй като римляните са имали и долно бельо. Така наречените прототипи на бикини и сутиени. Всички искам да демонстрирам първо тази част, която всъщност е също туника, помагаща за формата на ръкавите на по-долната туника, която всъщност се щита за долното бельо. Така. Така. Това е долната туника, без ръкави, както виждате. А под нея всъщност е римското жребо. Само да го договорим. Фактически, това е долното бельо на римско бикини. Също парче плат, който мога да се завържи на гърба, така жената се чуи комфортно, без да разкрива повече свои прелести. Има достатъчно запазени прески, които са изобразени точно така структурата жени, на Одеона или на
други такива спортни мероприятия. Тъй, че това е възстановка по реално и изображение, а не фантазия.